Здравейте в неделя сутрин, мили приятели! Аз съм Боби, а вие гледате ежедневния влог на кулинарно училище Amuse Bush. Много се радвам да видя усмихнатите ви лица, но какво виждам? Виждам, че някои от вас са леко притеснени, тъй като аз казвам, че е неделя сутрин, но около мен е тъмно. Не, няма грешка, училището не се е преместило в друга часова зона. Все още сме на същия адрес, София, квартал Лозенец, булевард Черни връх номер 47, бизнес града Витоша, етаж 1, близо до метростанция Витоша. Всичко е точно, просто днешния обзор се случва с една идея по-рано. Аз съм изпил 16 кафета и бързам преди да се е случило това, което се случва, когато изпиете много кафе. Започвам с най-важната новина за седмицата, поне според мен. Влезнахме в сезона на постните десерти, тъй като в момента сме в великденски пости. Ако постите, но въпреки всичко обичате хубави десерти, може да посетите този курс. От тук нататък следват няколко издания, които може да намерите в нашия сайт, който има линк в описанието. Да влезете в секция десерти, секция сладкарски курсове и да видите следващите издания на курса. Също така имахме корейска кухня, заедно с Ханг. Беше супер вкусно, беше много забавно. Всичко, което приготвихме, разбира се, може да си приготвите в домашни условия. Продуктите са налични, не се притеснявайте. Ако искате още азиатски курсове, може да ни пишете или в коментарите тук, или някъде другаде, където вие си изберете. Ще ви уведомим кога имаме следващи курсове с Ханг. Също така може да ги следите и на сайта, и във Facebook. Предполагам, че знаете, имаме страничка там. Освен това започна второто издание на курса Kitchen Survivor за този месец. Едното е събота-неделно, другото е през седмицата, понеделник и сряда. Разминават се с около една седмица. Не знам Бояна как не се обърква, но нещата в момента вървят по вода. Освен това имахме курс Kitchen Wizard с макарони, шоколад, суши и Sweet Survivor с курсовете до тук. Също така, както знаете, понеже правим тимбилдинг, имахме 1-2 тимбилдинга, доста срещи, занимавахме се и с онези гадни съкрещения, които ми оставят лош вкус устата и от тях почва да ме боли глава. Затова няма да ги казвам, ще видите видеото горе, в линка. Аз пък междувременно започнах да тествам рецептите за козунаци, което ще видите следващата седмица в някои от видеята. Надявам се, че ще ми остане време да го загубя. Също така поснимахме и няколко видеа от серията Tips and Tricks. Първото ще бъде утре и ще си говорим за квас. Междувременно ви съветвам да се абонирате за нашия YouTube канал, натиснете бутончето Subscribe и абонирай се, звънете на камбанката, намерете ни в социалните мрежи. Аз трябва да бягам, защото след 16 кафета всички знаете какво се случва. До скоро, ще се видим утре в Tips and Tricks.